Добро утро, Северозапад. От 8 до 10 всеки делник. Наживо. Добро утро, Северозапад. Това е сутрешния блок по РМТВ. Аз съм Калин Иванов. Зад режисьорския пулт е Тихомир Антов. Ето какво сме ви подготвили до 10. Добро утро, Северозапад. След арестите в театъра в Смолян, Главчев разпореди проверки във всички културни институции. И още, могат ли ваучерите за храна да дебалансират търговията на дребно? По темата говорят от Сдружение Модерна търговия. Бивш кмет на Враца с нова книга, описваща икономиката на региона. От 8 до 10 всеки делник. Наживо. Следим и ситуацията в Близкия изток за поредна сутрин. В студиото, но очакваме и вашите сигнали на нашия редакционен имейл newstv.rm@gmail.com, както и на телефон 0876-240-340. В студиото на новините вече е Донка Антимова. Да видим какво се случи през последните часове. Добро утро, Северозапад. От 8 до 10 всеки делник. Наживо. Това са сутрешните новини по РМТВ. Аз съм Донка Антимова. Добро утро. Министър-председателят Димитър Главчев разпореди на инспектората към Министерски съвет да провери незабавно дейността на длъжностните лица, които осъществяват контрол върху дейността на държавните културни институции, за които излезе информация за фрапантни финансови злоупотреби с публични средства. Става въпрос за театрално-музикален и филхармоничен център в Разград и Родопски драматичен театър Смолян. Това стана ясно по време на среща на премиера Димитър Главчев с министъра на културата Найден Тодоров. Вчера окръжната прокуратура в Пловдив повдигна обвинение на директора на театъра в Смолян. То е за длъжностно присвояване в особено големи размери. Министерството на енергетиката и Булгаргаз са наложили запор върху сметки на Топлофикация София заради необслужвани задължения. Кметът Васил Терзиев съобщи, че е провел разговор с изпълнителния директор на дружеството. По негови думи, запорът не крие риск София да остане без отопление през зимата. Проблеми има и с градския транспорт в столицата. Сметките на транспортните дружества също бяха запорирани. Вчера на извънредна комисия преди началото на заседанието на Столичния общински съвет беше взето решение да бъде отпуснат заем от 15 милиона лева към Столичния електро- и автотранспорт, както и 3,3 милиона лева за бонусната система за възнагражденията на служителите в сектора. Предстои решенията да бъдат гласувани официално. Премиерът Димитър Главчев и министър на транспорта и съобщенията Красимира Стоянова ще наградят екипите на държавния авиационен оператор, които евакуираха българските граждани от Ливан. Общо ще бъдат наградени 16 души, двата летателни екипа по 7 души и двамата специалисти по планирането на полети. Събитието ще се състои днес от 14 часа и 30 минути в гранитна зала на Министерския съвет. Връщат ли се щъркелите обратно в България, след като преди повече от месец напуснаха гнездата си и се отправиха към топлите страни? Този въпрос е сред най-коментираните в социалните мрежи, след като сайтът за прогнози Метео България сподели клип на Семчо Миронов, известен земеделец от Монтанско, заснел щъркели, които били отлетели, а сега отново са там.
Споделеният в социалните мрежи видеоклип за щъркели, завърнали се обратно в гнездата си, само за няколко часа е събрал 12 000 гледания, над 4500 споделяния и хиляди коментари за причините. Основните предположения са свързани с климатичните промени и военните конфликти. На 500 метра от моята къща още два щъркела, които се върнали. Моите и пете семейство щъркели отлетяха три в реката, два отидаха в полето. А те тук студено ли ги е, изморени ли са, не знам. Но изглежда няма да са само тия щъркели. Сигурно ще си дойдат още. Не знам, пак казвам. 2 октомври са, някои съмняват, че използвам стари снимки, но ще разберете, че не е така. Студено, тази сутрин беше 3 градуса. И какво ще стане от тук нататък, не знам. Завършваме с нещо любопитно. BBC отмени интервю с бившият британски премиер Борис Джонсън, след като една от най-известните журналистки на телевизията неволно му изпратила бележките с подготвените въпроси към него, предаде Reuters. Бившият политически редактор на BBC Лора Кънсберг, в момента водеща на неделно новинарско предаване, каза, че погрешка изпратила на Джонсън бележките в съобщение, предвидено за екипа, поради което интервюто е трябвало да бъде отменено. Като телевизия с публично финансиране, BBC е критикувана за това как подхожда към политиците, а водещи кореспонденти често са обвинявани в социалните мрежи, че вземат страна. Интервюто е трябвало да бъде излъчено снощи и беше рекламирано като първото голямо интервю на Джонсън, в което той говори за мемуарите си. Такива са новините до този час. Сега добро утро. Северозапад продължава. Не сменяйте канала. Добро утро, Северозапад. От 8 до 10 всеки делник. Наживо. Днес времето над страната ще бъде с променлива облачност. В западните райони облачността ще е значителна и в края на деня са възможни превлявания от дъжд. Максималните температури ще са почти без промяна между 21 и 31 градуса, по Черноморието между 25 и 28. През почивните дни навсякъде вече облачността ще е значителна, като ще започне и захлаждане. Такова ще бъде времето и в Северозападна България. В събота във Враца ще има значителна облачност, а температурите след обяд ще се повишат до 19 градуса. В края на деня се очакват и валежи от дъжд, които да продължат и през нощта. В неделя времето ще остане без съществена промяна, предимно облачно с възможни краткотрайни превалявания и стойности до 20 градуса. В Монтана съботния ден също ще е предимно облачен, като през втората половина се очакват валежи от дъжд. Около 21 градуса ще бъдат дневните стойности, а в неделя облачността ще е променлива, а около и след обяд по-често значителна с максимални температури до 20 градуса. И във Видин времето ще бъде с променлива облачност в събота. Около 21 градуса ще бъдат температурите там през деня. Повече слънчеви часове ще има около и след обяд, а неделния ден ще бъде предимно слънчев с температури до 20 градуса. Добро утро, Северозапад! От 8 до 10 всеки делник. Наживо. Добро утро, казваме на Донка Антимова. Добро утро в петък, 4 октомври, последен ден на работната седмица. Както се казва, петък, ден на майстора. Аз се опитвам да си намеря слушалката, за да чувам колегата Антов добре от апаратната. Той в момента нищо не говори, за твое успокоение, да ти кажа. Да, добре.
Ти си като, в момента си като онази от шепотът от въдното, дето чува и вижда неща, които аз не виждам и чувам. Така. Не съм от отвъдното, от студиото на RMTV сме наживо в сутрешния блок на Добро утро, Северозапад. Днес предстоят доста теми и след малко ще чуем Сдружението за модерна търговия, които ни казват, че пък тези електронни ваучери, които тези ваучери за храна, които се раздават, знаеш, масово фирмите дават подобни ваучери на служителите си. Някои фирми. Да, някои фирми могат да повлияят негативно на търговията на дребно. Ще чуем след малко това, този коментар. Иначе, към актуалното. Освен това, преди малко в края на предаването, малко преди края на предаването, ще чуем един от бившите кметове на Враца. Също интересна среща, така че не смените канала. А пък настоящият кмет на Враца е публикувал в своята страница. Допреди няколко дни се шегувахме с Калимера Враца и се питахме кой ще е следващият тематичен ден на града. Оказа се, че това ще е денят на Германия, тъй като кметът на Враца е публикувал в своята страница във Фейсбук снимка, на която държи табелка Октоберфест, което по всичко ни говори, че следващия тематичен ден ще бъде на Германия. Така че всички любители на немската култура могат да го очакват с нетърпение. От 19 ли ще да стартира или аз ми се мутая някакси? Не, подробности все още не са излезли кога ще бъде този тематичен ден, но ще ви информираме. Ми, добре. Аз не съм по бирата, но добре. Както се казва, добре. То вече идва сезона на греяното вино, така че... Ема, чакай, той Октоберфест не се ли провежда в Германия горе-долу по същото време? Най-вероятно. Не съм ходила там. Ни, аз не съм ходил, ама така си мисля. Да, точно това ми излиза в групата на Враца, кажи на кмета и община. Кмета с една табелка, Октоберфест. Очаквайте скоро Ейнс, Зей, Дрей и както е казал Стоичков, Айнцу, Цвайнцу, Драйцу, Дрън. Да, започват шегите около тази инициатива на общината. Аз не съм очаквал друго, между другото. Ние просто се славим като шегаджи, не нищо друго. Помниш ли с Калимера Враца колко шеги имаше? Даже имаше един пост, си спомням, какво беше, бе? Онова на... с думата на ромски... Сокерес Враца, кога ли ще има нещо такова? Сокерес Враца. Добре, днес между другото, аз си цъкам в тая група, защото ми е любима. Днес между другото няма буклуци изхвърлени. Знаеш, че обичам да ги пускам сутрин тези картини от, както казват колегите в медиите, градът потоколчица. Добре, хайде да започваме вече по същество. Акция вчера се проведе на МВР в цялата страна срещу изборната търговия. Десетки бяха арестувани по подозрение в подготовка на купен вот. Само във Варна бяха те 15. Интересно беше наистина. Ние пък вчера получихме удари по техниката на телевизията в ромската махала Латинка в аз не знам защо се води махала, като там живеят около 4000 души, то си е цял квартал. Нека да видим всъщност какво заснеха колегите Божидар Тончев и Георги Георгиев. Свалете ти камери. Нема да намере ти! Нема да намере ти! Абе! Така ни посрещнаха в Бяла Слатина тази сутрин, където десетки полицаи окупираха улица Латинка в опит да издирят търговци на гласове. Към момента на територията на районно Бяла Слатина протича полицейска операция, която е по противодействие на престъпленията, свързани с нарушаване политическите права на граждани,
Успоредно с нея тече и друга специализирана полицейска операция, която е по противодействие на конвенционалната престъпност. Проверяват се различни адреси, за които има данни, че може да се осъществяват някакви престъпления или престъпна дейност, магазини и най-различни други адреси. Вместо търговци на гласове, униформените се натъкнаха на наркотици, притежавани от този мъж. 20 годишен, добре познат на органите на реда. Чакаме група разследващ полицай с експерт. Полицията казва, че не е негово, но видяхте, че при извикването той се забави. Бяхме отцепили района, но отзад е имало прозорче и го е схвърлил. По принцип, лицето, аз както казах, одеве, разпространява наркотични вещества и употребява. Хващане наскоро на 23-ти под въздействието на амфети, да управляваме ЕПС. Автомобила беше дерегистриран тогава. Казва, че го е продал преди два дена автомобила, но в момента продължава лицето. Опасенията на полицията са, че водът може да бъде купен чрез трафика на забранените субстанции. Ами в принцип зарибява хората, примерно с някакви горе-долу едно малко пакетче върви между 10 и 15 лева и съответно така купува и възможно да купува така и вода. Тук е малцинство по принцип, преобладава ромско население в този район. Имаме информация за още 2-3 лица, които също се занимават с такава дейност. 20 годишният Зингин отрича наркотика да е негов. То няма наркотици. И по-вече търсете работа да не припара нагоре. Подобна акция се проведе в най-малко 5 области в страната. Във Варна бяха задържани 15 души за търговия на гласове. Няколко души бяха арестувани и в Твърдица, където тази сутрин усъмнаха с десетки полицаи и жандармеристи. Да си гледате работата, да не припарата. Ужас. Чухме и видяхме още веднъж кадрите от Бяла Слатина, където се опитаха да повредят техниката на... Аз, между другото, докато ти си говориш някакви неща, ще опитам да видя дали са излезнали вече резултатите от акцията вчера. Добре, а пък аз през това време от апаратната ми подсказват, че... за снимката, за която споменахме на господин Каменов, кметът на Враца, имат готовност да я пуснат. Кадъра е от пред община Враца. Еми, чудесно. С гледка към читалището. Да. Кметът на Враца, господин Каменов, държи табела, приличаща на регистрационен номер. Да, между другото, много си добра. Верно прилича на регистрационен номер на автомобил. Ми чудесно. Браво на него. Сега към културните теми. Дали? Ще отидем първо в Троян, където е празник на картофа утре. Айде бе. Точно така, на 5 октомври в село Чифлик, община Троян, ще се проведе празник на картофа. Това е 12-то издание на събитието и се очаква да дойдат много местни хора и гости от цялата страна. Програмата ще е супер интересна и е пълна с активности, свързани с любимият ни зеленчук. Посетителите ще могат да опитат различни картофени ястия, да се включат в кулинарна изложба и да дегустират различни вкусотии. Най-добрите картофени ястия и сладкиши ще получат награди. Организаторите обещават забавна програма с местни фолклорни състави и певеца Георги Гоцев. За децата ще има игри и работилници, а любителите на ръчно изработени неща. Базар с традиционни изделия. Празникът ще започне в 10 часа и ще продължи през целия ден. Целта на празника на картофа е да популяризира местното производство и да запази традициите на района. Не го пропускайте, който има възможност, нека утре да отскочи до село Чифлик, община Троян и да се наслади на 12-то поредно издание на празникът на картофа. Еми, хубаво им се е получило, не мога да говоря тази сутрин. На мен ще ми е интересно да опитам сладкиш от картоф, не съм пробвала. Сладкиш? Да. И аз не съм. Но те поздравявам с духовия оркестър на читалището. Благодаря за поздрава. С една така
екстравагантна песничка. Нека да я видим. Да видим всъщност малко от нея. Това е въпросният концерт, за който диригентът онзи ден, когато ни беше на гости и... Но няма нужда да ти обяснявам, те кадрите са твои всъщност. Добре. И много добре им се получава. Ти пък не издавай чак такава информация от кухнята. Защо? Защото добре се справяш като оператор. Концертът беше тематичен, балканска музика, диригент Бойчо Димов, който ти гостува на 1 октомври. No. В денят на музиката, поезията и възрастните хора. Ето тук малко някакви възрастни хора ми влязоха в тематично, точно така. Ама това в 1 октомври, нали беше и деня на възрастните точно хора? Точно така, и деня на възрастните хора. Деня тогава... на музиката, деня на възрастните и още... И на поезията. И на поезията, точно. Поради метеорологичните условия тогава концертът не се състоя, но пък беше вчера. Времето беше много подходящо. Да, вчера, между другото, летни температури. Центърът на Враца се огласи с изпълненията на духовият оркестър, за което им благодарим. Създадоха ни прекрасно настроение. Поздравът не беше само за мен, а и за всички наши зрители, така, разбира се, в ранното утро на 4 октомври. И тъй като си ни тече свободни на разговор много добре тази сутрин, очакваме и вашите... сериозни сигнали на нашия имейл адрес newstv.rm@gmail.com и на телефон 0876-240-340. Продължаваме натам. Виртуалната ни разходка в градовете на България ще продължи с една новина от град Котел. Айде, едно много талантливо дете, световен шампион. Сега ще го видим. Нека първо да чуем и да видим. След това ще ти разкажа. Да чуем малко. Така и така сме на музикална тематика. Дясно на нашите екрани е учителят му, господин Пламен Димитров. В средата? В средата е Цветомир Костадинов. Така. А най-вляво е Божидар Кържин. След малко ще кажем на нашите зрители какви всъщност са тези хора, които виждаме и на чиято музика се наслаждаваме в момента. Аз ти предлагам направо да кажеш. Добре, като... това са акордионисти от Националното училище за фолклорни изкуства Филип Кутев от град Котел, които се завърнаха от световен акордеонен конкурс ПИФ в град Кастел Фидардо в Италия. Те са участвали в три различни групи. Първата категория, виртуозо Божидар Кържин, в ляво на нашите екрани, е взел четвърто място. В категория световни оркестри, триото, което виждаме в момента, господин Пламен Димитров, Цветомир Костадинов и Божидар Кържин са на шесто място. А в категория световна музика, първо място Божидар Кържин. Той е световен шампион. Точно така, в категория... Точно така, категория... световна музика. Браво! Божидар Кържин е един млад и много обещаващ изпълнител на акордеон и под ръководството на своя учител господин Пламен Димитров
Тази година спечели и доста призови места, не само в чужбина, в Италия, както вече споменахме, че е световен шампион, а и в България. Той има първа награда на конкурса Дъга над Кутев, първа награда на танцуващи клавиши в Нови пазар, специална награда на конкурса Потомци Лясковец и специална награда на Дунавски славеи в град Русе. Той е само 10-ти клас. На 16 години учи в Националното училище за фолклорни изкуства Филип Кутев в град Котел и вече е световен шампион. Малко след 9 ти ще имаш удоволствието да си разговаряш наживо с него. Така е. Той е на училище, но ни е обещал да избяга от час за няколко минути, за да ни се покаже и да го видим и да си разговаряш с удоволствие с него. А двамата пък с Светомир Костадинов се развиват и като дует, имат доста телевизионни изяви. Господин Пламен Димитров също така е и ръководител на оркестър Плам, град Русе, който вече има така от известно време и врачанско присъствие. Да ви кажа ли нещо повече или да ви казвам? Разбира се, в лицето на саксофониста Павел Бушняков, той е част от този оркестър, т.е. можем да кажем, че сме направили една колаборация с Русе и Враца. Тая Враца, къде ли не участва? Адмирации за господин Пламен Димитров и за неговите ученици, най-вече за Божидар Кържин, който е наша гордост, световен шампион. Малко след 9 ще имаме удоволствието. От Русе ли ще го включим? Да, не, от Котел. Той е на училище в Котел. А детето е от Габрово всъщност. Само учителят е от Русе. Божидар е на училище в Котел. Благодарим предварително на неговите преподаватели, които ще го пуснат за минутки. И ако ни гледат преподавателите в Котел, не му пишете отсъствие, ще участва в телевизионно предаване за 10-15 минути. Наживо, в ефира на RMTV. Ще очакваме Божидар Кържин, но след 9, наистина, мисля, че ще бъде доста приятна и интересна среща за нашите зрители. Ами и 30 е време да разберем какво време ни очаква в следващите дни. Аз ти благодаря за актуалното. И аз благодаря и желая на всички наши зрители хубав и слънчев уикенд, въпреки прогнозата за времето, която не обещава такива температури и слънчеви часове. Абе, хубав да ви е деня. Ако е мрачен и дъждовен и студен, си стойте вкъщи и гледайте RMTV. Тази събота и неделя тръгват нови сериали, така че има какво да правите. Добре, сега времето, веднага след което продължаваме. Благодаря ти, Доня, още веднъж. Благодаря, успешен ден на всички зрители. Успешен ден. Добро утро, Северозапад. От 8 до 10 всеки делник. Наживо. Днес времето над страната ще бъде с променлива облачност. В западните райони облачността ще е значителна и в края на деня са възможни превлявания от дъжд. Максималните температури ще са почти без промяна между 21 и 31 градуса, по Черноморието между 25 и 28. През почивните дни навсякъде вече облачността ще е значителна, като ще започне и захлаждане. Такова ще бъде времето и в Северозападна България. В събота във Враца ще има значителна облачност, а температурите след обяд ще се повишат до 19 градуса. В края на деня се очакват и валежи от дъжд, които да продължат и през нощта. В неделя времето ще остане без съществена промяна, предимно облачно с възможни краткотрайни превалявания и стойности до 20 градуса. В Монтана съботния ден също ще е предимно облачен, като през втората половина се очакват валежи от дъжд. Около 21 градуса ще бъдат дневните стойности, а в неделя облачността ще е променлива, около и след обяд по-често значителна с максимални температури до 20 градуса. И във Видин времето ще бъде с променлива облачност в събота. Около 21 градуса ще бъдат температурите там през деня. Повече слънчеви часове ще има около и след обяд, а неделния ден ще бъде предимно слънчев с температури до 20 градуса. Северо-запад.
от 8 до 10 всеки делник. Наживо! Добро утро, Северозапад! Хубав и успешен ден ви пожелавам. Сега към една от основните ни теми, които ще продължим и в понеделник с събеседници в студиото. Покачването на разходите за електронни ваучери за храна има заряд да дебалансира пазар на дребно, обяви във Враца изпълнителния директор на Сдружение за модерна търговия Николай Вълканов. Той припомни, че още в края на миналата година са алармирали за очаквано повишение на разходите за тези ваучери. От тази година те са изцяло електронни, знаете. По думите на Вълканов, електронизацията е улеснение за ползватели, за търговци и за самите ваучер оператори, но по принцип би трябвало да понижава разходите, но в случая не е така. Да чуем. Всъщност от тази година ваучерите за храна вече са 100% електронни и това със сигурност е едно улеснение, както за потребителите, така и за търговците, а и за самите ваучер оператори, т.е. за компаниите, които издават ваучерите за храна. Но ако трябва да сме честни, трябва да кажем и нещо друго. По принцип електронизацията, всяка една електронизация би трябвало да понижава разходите, това е логиката. А в случая се оказва, че не е така и всъщност разходите на търговците се увеличават. Това е нещо, за което алармирахме още в края на миналата година, ако си спомняте, през вашите колеги от медиите. И просто един пример ще дам, ако с хартиените ваучери разходите на търговците са били, да кажем, 2,5-3%, сега могат да достигнат до 5%, особено за малките търговци. Това е много сериозен проблем. И в обема, в който се разширява тази политика на увеличаване на ваучерите за храна. Знаете, вече надхвърлят 1,6 милиарда. 1,6 милиарда всъщност представляват 8-9% от оборота с бързооборотни стоки, хранителни, безалкохолни напитки. И това всъщност е един много голям нарастващ дял от пазара, който зависи изцяло от електронните ваучери, така че покачването на разходите за търговците, особено за малки търговци, го виждаме като особено преценителен момент, който има заряд и да дебалансира пазара на дребно страната. На това, че както се заплаща такси към ваучер оператора, така се начисляват такси към банките, да, и към финансово обслужване на транзакциите. Да. Проблемът всъщност наистина е доста съществен, защото те биха били принудени да започнат да увеличават цените вероятно, тъй като трябва да компенсират от някакъв този разход. А в конкурентната среда, в която се намира сектор от търговия с храни, това може би не би било решение и съответно другото решение също е ясно какво е. Тук има и друго разрешение, естествено, въпрос с промените през миналата година в Закона за корпоративното подоходно облагане. Министър на финансите има право веднъж в годината да регулира таксите към ваучер операторите. Това е едно решение, което би могло да помогне за връщането на баланса в търговията на дребно. Точно такива изчисления не разполагаме, но лоша инфраструктурна свързаност и забавянето, което виждаме по границите, вашия регион пада и в международен коридор Дунав мост 2, където също през последните две години има изключително сериозно забавяне на трафика. Там имаме изчисления. И това, което виждаме като изключително представен факт, че по някои граници на страната, и то уста север-юг, се стига до 24-часови забавяния на автомобилния транспорт, товарния по границата, което само по себе си води вече до едно увеличаване на разходите на всеки транспорт с между 250 и 300 евро. Може да звучи сравнително малка тази сума, но като се разпредели на някой товар, който е с по-голям обем и по-ниска стойност, каквито всъщност са голяма част от храните, да кажем, например, плодове и зеленчуци, означава, че разходът може да се увеличи до 1-2% на стойността крайната. И това е нещо, което, за съжаление, плащаме всички ние като потребители. На способността да изградим
т.е. инфраструктурата да навакса растежа на икономиката. Всички икономически оператори в страната изпитват изключително сериозни проблеми с наемането на работна ръка и с пазар на труда. Знаете, излязоха оценки официални, че в следващите години около 450 000 служители практически няма откъде да дойдат. Това са нуждите на бизнеса, които няма как да бъдат задоволени от вътрешния пазар на труда. Една краткосрочна мярка, възможно за решаване на този проблем, няма защо да крием, е вноса на работници от трети страни. И това е мярка, за която би трябвало да има по-сериозни облекчения, но и много по-сериозен контрол, защото виждате, че започва да излизат новини как част от тези служители всъщност напускат България още на третия ден, заминават някъде в Западна Европа, т.е. контрол също трябва да бъде засилен. Но и сектор търговия също трябва да получи известни облекчения в наемането на работници, защото ще го кажа директно ножово правило кокала и това могат да ви окажат и всички колеги, които не чанулат в нашото или в други сдружения, по принцип са в този бизнес. И след като вече получаваме сигнали, че компании обмислят дали да намалят работното време или в един ден от седмицата изобщо не отварят, означава, че проблема е изключително сериозен и на него трябва да се намери много бързо решение. Пак казвам, краткосрочно решение е това. То не може да бъде пренебрегнато по никакъв начин, но трябва да се търсят дългосрочни решения и тези дългосрочни решения в крайна сметка трябва да бъдат свързани с това. България да стане по-атрактивно място за живот. Първото, което трябва да е ясно, е, че не е работа на държавата да определя разходите в частния бизнес, защото наценката означава крайна сметка разходи плюс нормата на печалба евентуално. Не може, и това е практиката на съдебната практика вече в ЕС, само преди дни или седмица излезе решение против регулациите, тежките регулации, които бяха наложени в Унгария и в някаква степен се препокриват с такъв тип мерки. Всякакъв вид таван на цени, таван на оценки, задължение за поддържане на определени стокови групи са непазарни мерки, които обикновено водят до точно обратните резултати. Не напразно беше изказването на министър на финансите в края на юни месец, когато трябваше да влезе тази мярка в обращение, че тя не може да работи, няма как да бъде контролирана. Тоест това са едни, как да кажа, изцяло популистски решения и мерки, които не само, че не водят до някакъв резултат, обикновено са контрапродуктивни, много често изобщо не работят. Но и пак да подчертая, вече има много съществена практика съдебна в ЕС, която напълно отхвърля подобен род мерки. Аз смятам, че най-добрият регулатор всъщност е пазара. И в търговията на дребно, честно казано, ако погледнем статистиката за, например, брой обекти в България, търговията на дребно с храни, напитки, специализирани и неспециализирани магазини се извършва в едни около 40 000 обекта. От тях може би само 1000 и нещо са модерна търговия. Останалите са малки квартални, да ги наречем, търговци или местни вериги, които също имат отделни региони значителен дял. С подобна структура на търговията на дребно е може би единствено Румъния и още една-две държава от Източна Европа. Няма как да ме убедите или да се убеждаваме, че при подобен брой, т.е. при такава силна конкуренция, пазарните механизми не работят. В крайна сметка, всеки един потребител избира с краката и с портфела си. Аз може да добавя, хубаво е да ги търсим тия пазарни механизми и на други места, понякога и в производството. Ако направим сравнение, защото цитирате цената на хляба, България традиционно и от преди пандемията и до сега
И с голямата инфлация от 22-23, хляба е около цената е на 60-70% от средноевропейското, т.е. тя е по-ниска от това, което е в Европа. При млякото сме на 130-140. Т.е. в кой сектор бихте казали, че има проблем в млякото или в хляба? Така, да, просто, но трябва да отчитаме, че винаги има свръхреакция на политиците, когато има проблем в случая високи цени, което беше края на 22-та, голяма част от 23-та. В момента цените се успокоиха, в Европа падна под 2% инфлацията, вчера излезнаха данните. В България ще излезат в средата на месеца, най-вероятно 2 или малко под 2% годишна инфлация. Така че то в момент отпада от само себе си като тема, но наистина ние трябва да гледаме къде има свободен достъп до пазара и конкуренция. И обикновено в тия сфери, в които това го няма, там се появяват такива проблеми. Дали конкуренцията е довела до цената, която се плаща за банковата услуга и оскъпяването на ваучера за храна. Там потребителите как влияят на тази цена? Или пък потребителите как влияят колко производителя на мляко има в страната? Тоест, понякога е отвъд търговията проблема, даже много често. Да, нека да бъдем честни и да кажем, че ако в търговията на дребно, цитирах ви данни за конкуренцията, като брой обекти, като разпределение между другото на тия обекти, модерна традиционна 50 на 50 горе-долу, т.е. наистина конкуренция е сериозна. Същевременно надолу по веригата в различни направления производствени, 80-90% от производството на дадена хранителна стока е концентрирано в, има примери с по една-две компании. Така че, като говорим за регулация на цени, което по принцип не би трябвало да го има, но по-скоро пазарни регулации и механизми, наистина има стокови направления, в които концентрацията в производството е огромна. Ще започна отзад напред. Да, разбирам и онлайн търговията като модерна, определено. Един от нашите членове всъщност е изцяло онлайн търговец на хранителни стоки. Естествено, това е нормален път за развитие. Голяма част от другите търговци и на хранителни, не хранителни стоки развиват това нещо като вид услуга допълнителна за своите клиенти. Онлайн пазара в България ме ще движи около 1,5% от общите обороти. И докато растеше доста бързо по време на пандемията, сега може би темповете са се позабавили. Също това трябва да се отчете. Ако трябва да се върнем на първия въпрос, всъщност, когато потреблението на дадена стока се струпа в рамките на една седмица, т.е. получава се свръхтърсене, защото никой не си купува по 20 яйца иначе или по 40, наведнъж, освен по Велик ден, то очевидно е, че търсенето главоломно започва да нараства и да се концентрира в много кратък период от време. И ако това търсене не може да бъде задоволено със съответното предлагане, напълно нормално цената да порасне. Въпреки това виждаме, че именно в такъв тип сезонни празници акциите, търговските са най-засилени и търговците на дребно се стараят да обезпечат на много конкурентни цени точно тези стоки, които се търсят. Но пак трябва да бъдем максимално честни в случая. Дълги години от влизането на страната ни в Европейския съюз до сега, айде може последните една-две години само няма такива примери, но в целият този дълъг период е имало случаи много често, точно в тези седмици около празници, когато се знае, че потреблението бе най-високо, доставки от вноса се блокира с изкуствени аргументи по границата. Имало много такива случаи и с яйца, и с агнешко месо, и ако разровите назад във времето, ще видите как внезапно започват да се намират
определени проблеми при доставките на точно на тези групи стоки и точно в това време на годината. Никой не казва, че когато един камион го задържаше една седмица на границата, нормално със стоката вътре има проблем. Тоест, има ги двете неща като фактори. Ами първо те наистина не са готови дори чисто технически. Знаете, нашата процедура тръгна 2018. Писмо за намерения, ангажименти, влизане в Банков съюз. 20-та година влезнахме в чакалнята, мисля. А не, да, 20-та. Тоест, той е... Хърватия го изявра по-бързо този път, но пак беше 3-4 години. Така че те не са го дори започнали. От тази гледна точка са далеч. При нас реалностите са нормативната база е приета. Важно беше закона за Българска народна банка. Това е изцяло нов закон, макар че голяма част от старите текстове са вътре, който е написано, влиза в сила от момента на приемане на еврото. Т.е. там няма нужда парламента нищо да прави. Закона за еврото за въвеждането също е прият. Така че дори парламента не заседава нито един ден допълнително, няма някакъв проблем. И вече е въпрос административен, първо да изпълним критериите. Последния критерий е инфлацията. Ако успеем да го изпълним към края на годината, поне това, което и ние чуваме, е, че е възможно да се поискаме извънреден доклад. Тъй като в решението на Народното събрание, помните, имаше решение да се забърза усилията за приемане на еврото, там е спомената като възможна дата средата на годината, което финансите са го приели като някаква цел. Така че ако успеем да изпълним критерия, най-вероятно ще поискат доклад и ще се целят ли в средата на 25-та или в началото на 26-та. Въпрос е дали ще изпълним инфлацията. Аз при малко казах, тя пада у нас, обаче пада и в Европа. Вече 1,8 средно в еврозоната. И е въпрос на изчисление, т.е. то отклонението ще е 0,2-0,3, много ще е близо. Не както при последния конвергентен доклад, къде знаехме, че отклонението е 2-3 пункта, нямаше нужда да се смята дори много. Можеш и на ум да видиш, че има отклонение. Сега ще приближим максимално и вече въпрос на техническа сметка, кои точно страни ще отпаднат, винаги отпадат 2-3 от сметката и дали сме 0,2 отгоре или пък сме точно на критерия. Стигаме наистина до този технически детайл и до вече политическо, дали искаме да го направим. Там има избори, зависи вече какво се случва на политическа небосклон, но по-скоро повечето партии, които се очакват в парламента, го подкрепят, така че едва ли ще имат тежък завой. Ефектите, те са дискутирани многократно. При нас всъщност по-интересни не е в момента, тъй като то става техническа дискусия. Точно кога и как превалутираме. И важната дискусия месеци преди приемане и след приемането няма да е какъв ще е дългосрочен ефект. Тъй като така или иначе ще го живеем, ще го видим. И сме имали 20 години да го дискутираме, тъй като тази тема на интелектуално ниво е даже 25 години на масата. Сега трябва да говорим как да го приемем максимално гладко. Как да няма спекулации, как контролните органи да работят ефективно, да спират хора, които по една или друга причина търсят някакъв начин за някаква измама, включително не само търговци. Знаем, че има при превалутирането, както хора фърват пари от тераста, ще има и такива, които сега ще звънят, че казват, дайте да ви обменим парите. Тоест, контролните... Това е важен разговор. А разговора как ще повлияе на фискалната политика, в смисъл можем да го водим, ама имали сме и 25 години да го водим, ще е още 25 години да го водим, а превалутирането е важният този месец. Така че фокусът в момент стане чисто технически как да превалутираме и как контролните органи да работят. Много е вероятно, както и в други страни видяхме, политиците отново, те свърх реагират, замразяват някакви цени, някакви резки действия, приемат 2-3 седмици след приемане, защото са видяли 3 репортажа по телевизиите. И тук ще го видим това. Не сме някакви по-различни от другите държави. Но по-скоро, ако погледнем по-спокойно към това, което стана в Хърватия, крайна сметка минаме сравнително без проблем. Може би тук е момента господин Вълканов и господин Петров да дадат малко повече информация за това как веригите се готвят за приемането на еврото, защото това е за търговските вериги е един огромен процес с напасване на много части и детайли и цялата тази несигурност, необявената дата, всички така допълнителни съмнения, които биха могли да се породят,
за тях всъщност стои и човешки фактор, и много инвестиции, и много месеци подготовка. Добро утро, Северозапад! От 8 до 10 всеки делник. Наживо! Това са сутрешните новини по РМТВ. Аз съм Донка Антимова. Добро утро! Министър-председателят Димитър Главчев разпореди на инспектората към Министерски съвет да провери незабавно дейността на длъжностните лица, които осъществяват контрол върху дейността на държавните културни институции, за които излезе информация за фрапантни финансови злоупотреби с публични средства. Става въпрос за театрално-музикален и филхармоничен център в Разград и Родопски драматичен театър Смолян. Това стана ясно по време на среща на премиера Димитър Главчев с министъра на културата Найден Тодоров. Вчера окръжната прокуратура в Пловдив повдигна обвинение на директора на театъра в Смолян. То е за длъжностно присвояване в особено големи размери. Министерството на енергетиката и Булгаргаз са наложили запор върху сметки на Топлофикация София заради необслужвани задължения. Кметът Васил Терзиев съобщи, че е провел разговор с изпълнителния директор на дружеството. По негови думи, запорът не крие риск София да остане без отопление през зимата. Проблеми има и с градския транспорт в столицата. Сметките на транспортните дружества също бяха запорирани. Вчера на извънредна комисия преди началото на заседанието на Столичния общински съвет беше взето решение да бъде отпуснат заем от 15 милиона лева към Столичния електро- и автотранспорт, както и 3,3 милиона лева за бонусната система за възнагражденията на служителите в сектора. Предстои решенията да бъдат гласувани официално. Премиерът Димитър Главчев и министъра на транспорта и съобщенията Красимира Стоянова ще наградят екипите на държавния авиационен оператор, които евакуираха българските граждани от Ливан. Общо ще бъдат наградени 16 души, двата летателни екипа по 7 души и двамата специалисти по планирането на полети. Събитието ще се състои днес от 14 часа и 30 минути в гранитна зала на Министерския съвет. Връщат ли се щъркелите обратно в България, след като преди повече от месец напуснаха гнездата си и се отправиха към топлите страни? Този въпрос е сред най-коментираните в социалните мрежи, след като сайтът за прогнози Метео България сподели клип на Семчо Миронов, известен земеделец от Монтанско, заснел щъркели, които били отлетели, а сега отново са там. Споделеният в социалните мрежи видеоклип за щъркели, завърнали се обратно в гнездата си, само за няколко часа е събрал 12 000 гледания, над 4500 споделяния и хиляди коментари за причините. Основните предположения са свързани с климатичните промени и военните конфликти. На 500 метра от моята къща още два щъркела, които се върнали. Моите и пете, семейство щъркели, отлетяха три в реката, два отидаха в полето. А те тук студено ли ги е, изморени ли са, не знам. Но изглежда, няма да са само тия щъркели. Сигурно ще си дойдат още. Не знам, пак казвам. 2 октомври са, някои съмняват, че използвам стари снимки, но ще разберете, че не е така. Студено, тази сутрин беше 3 градуса. И какво ще стане от тук нататък, не знам. Завършваме с нещо любопитно. BBC отмени интервю с бившият британски премиер
Борис Джонсън. След като една от най-известните журналистки на телевизията неволно му изпратила бележките с подготвените въпроси към него, предаде Reuters. Бившият политически редактор на BBC Лора Кънсберг, в момента водеща на неделно новинарско предаване, каза, че погрешка изпратила на Джонсън бележките в съобщение, предвидено за екипа, поради което интервюто е трябвало да бъде отменено. Като телевизия с публично финансиране, BBC е критикувана за това как подхожда към политиците, а водещи кореспонденти често са обвинявани в социалните мрежи, че вземат страна. Интервюто е трябвало да бъде излъчено снощи и беше рекламирано като първото голямо интервю на Джонсън, в което той говори за мемуарите си. Такива са новините до този час. Сега добро утро. Северозапад продължава. Не сменяйте канала. Добро утро, Северозапад. От 8 до 10 всеки делник. На живо. Днес времето над страната ще бъде с променлива облачност. В западните райони облачността ще е значителна и в края на деня са възможни превлявания от дъжд. Максималните температури ще са почти без промяна между 21 и 31 градуса, по Черноморието между 25 и 28. През почивните дни навсякъде вече облачността ще е значителна, като ще започне и захлаждане. Такова ще бъде времето и в Северозападна България. В събота във Враца ще има значителна облачност, а температурите след обяд ще се повишат до 19 градуса. В края на деня се очакват и валежи от дъжд, които да продължат и през нощта. В неделя времето ще остане без съществена промяна, предимно облачно с възможни краткотрайни превалявания и стойности до 20 градуса. В Монтана съботния ден също ще е предимно облачен, като през втората половина се очакват валежи от дъжд. Около 21 градуса ще бъдат дневните стойности, а в неделя облачността ще е променлива, а около и след обяд по-често значителна с максимални температури до 20 градуса. И във Видин времето ще бъде с променлива облачност в събота. Около 21 градуса ще бъдат температурите там през деня. Повече слънчеви часове ще има около и след обяд, а неделния ден ще бъде предимно слънчев с температури до 20 градуса. Северозапад. От 8 до 10 всеки делник. На живо. Добро утро, Северозапад продължава. Хубав и успешен ден ви пожелавам. Както ви обещах в началото с колежката Донка Антимова, ще разговаряме с спечелилият първо място в акордеонния конкурс в Италия, Божидар Кържин, тук той е на пряката ни линия. Добро утро! Утро! Къде те намирам? Може ли на ти да си говорим първо? Да, да, разбира се. Къде те намирам? Намираме се в музикалното училище в Котел, Нуф и Филип Кутев. Добре, първо да те поздравя за това, което си постигнал. Всъщност, как протече този конкурс? Какво се случи там? Значи, конкурсът протече в Италия, в градът Кастелфидардо. И имахме участие в три категории. Виртуозна музика, световен ансамбъл и световна музика. И този конкурс протече с нашето явяване и на много други участници. Уху. И а ти с какво се представи всъщност? Представих се с
класическа музика в виртуозната категория и с балканска музика в световната музика. Кога се случи всъщност? Конкурсът се проведе в период 10-15 септември тази година. Ага, съвсем наскоро. Добре, да. И ти печелиш в категория световна музика. Да, печеля първо място в тази категория. Очаквана награда ли беше или беше изненада за теб? Ами беше като изненада, защото за пръв път се сблъскваме с конкурс на световно ниво, с международно участие от цял свят и с отвратително сериозна конкуренция на изключително високо ниво. Да. Колко всъщност, имаш ли представа колко, като каза за конкуренция, колко участника имаше? Ами в моята категория специално бяха около 10 от различни държави. Например, Китай, Португалия имаше участници, Италия. Много. Много сериозна конкуренция. От много места. Да, сериозна. Така като те слушам, наистина е било сериозно. Поздравления още веднъж. И всъщност, ти в момента си на 16 години, ако не се лъжа. Да, на 16. Това ли е нещото, с което искаш да се занимаваш и в бъдеще? Какво е акордионът за теб? Да, със сигурност това е моят път, акордиона. И абсолютно всичко ми дава той. Не мога да се замисля без него въобще какво може да е. Всичко, всичко за мен е акордион. Буквално. Направо. Посвириш, както се казва. Да. Не минава, нали така? Не. Добре. А как всъщност... Разкажи за... състава, в който свириш, защото доколкото знам от информацията, с която разполагаме, сте с Пламен Димитров, Цветомир Костадинов и ти. Да, това е за категорията световен ансамбъл, в която също се явихме с разнообразна програма от народна музика, джаз елементи. Аха, тези кадри, които виждаме в момента, откъде са? Те са от тази категория, именно световен ансамбъл. Mm-hmm. Ами адмирации за това, което правиш, което правите всички, и поздравления още веднъж за тази награда. Това мотивира ли те да се да участваш и на други места? Всъщност какво? Имаш ли нещо, имате ли планове къде още да се явите? Ами да, със сигурност нашите участия продължават те първа. Това беше като първия ни старт извън България на международно ниво конкурс. За първи път го правите? Тази група, излизаме извън България на конкурс. В България има ли достатъчно подобни конкурси, фестивали, на които музиканти като вас могат да се изявят, могат да докажат какво могат? Ами бих казал, че в момента има, акордионът е на едно добро ниво, но винаги може да се развива още и още, защото в един момент сцените малко почват да не стигат. И затова основно предприехме това пътуване до Италия, защото се явяваме редовно на нашите конкурси и конкуренцията долу-горе се уеднаквява. Пак така имаме друг поглед за нещата
може да си дадем друга сметка, да си изкараме изводи от международни педагози, от международно жури, от хора, които имат друга насоченост към този инструмент. В училище, как... Мисля. Да, слушам те. Да, да. Това е много дълго. Да. Как реагираха в училище на това, което успя да постигнеш? В училище всички бяха много радостни. Да благодаря искрено на нашата директорка, госпожа Мария Градишлиева, която с училищното настоятелство ни награди. Имаме грамоти. Специално поздравени сме за участието. Гордеем се, те се гордеят с нас и много приятно и емоционално всички приеха нашето участие. Добре, много ти благодаря. Желая ти наистина светло бъдеще в тази насока, която си поел, и специални поздрави на ръководството на училището заради това, че не ти направиха проблем да се включиш днес от целия ни екип. Благодаря ти, Божидар. Благодаря аз. Благодаря за поканата най-вече и ще се видим пак на следващата световна титла, която завоюваш. Надявам. Благодаря ти, Божидар Кържин, за призовото място в категория световна музика в акордеонния фестивал в Италия. Интересен разговор. Сега продължаваме натам с друга новина. Бивш кмет на Враца издаде книга. Кръстьо Трендафилов написа десетки, да не кажа стотици страници за селскостопанската икономика на Враца и това, че регионът е бил водещ в страната в тази сфера. Нека да чуем какво каза секунди преди представянето на книгата снощи. Тази книга е история на стопанска история на град Враца и на областта от Кримската война до 2017 година. Какво е описано? Какво може да намери читателя? Вижте, икономиката е основа на всичко. На развитие, на образование, на култура, на здравеопазване и така. Без икономика нищо не става. И аз исках да покажа на врачани, че това е бил един град, който е давал тон на времето на България. Вие не знам дали знаете, но Враца до освобождението е по-голем от София. София е 12 000, Враца е 13 000. Враца е бил най-големият търговски център, защото всички европейски стоки, минаващи през Видин, Лом, Орехово, са минавали през Враца за вътрешността на страната. След освобождението обаче, и особено след като идва първата железница от Виена до София, Враца постепенно загива, защото всички предпочитат. Да, и така нататък. И по време на войните и след войните, Враца е имал много такава съдба, свързана с съдбата на държавата. И това исках да се покаже, а пък след 1944 година Враца отначало е бил в окаяно състояние, но има едно специално решение на Държавния съвет за развитие на Северозапада и започва едно строителство с много ентусиазъм и с много така всеотдаване, без достатъчно средства и специалисти. И се стига до един момент, в който 80-те години в Врачански окръг се инвестират годишно 1 милиард лева. И то без чужди, няма чужди инвестиции. Всичко е плод на това, че икономиката работи, отделя средства за държавата. Държавата 25% заделя за капитално вложение и за материални ресурси. И останалото се преразпределя чрез бюджета, образование, здравеопазване, безплатно и така нататък.
нещо, което се обещава за специален режим за Северозапада и сега, но все още... За съжаление, вече 30 години тази песничка е пеят. Само, че е пеят, но не хваща, не става, да. Защото то не е просто да кажеш, трябва да направим. Трябва да го обезпечиш с ресурс, трябва да го обезпечиш кадрово. А то не става така. Така че това е. Това исках да направя с тази книга. Някой казва, ама за какво го пишеш това, кой ще го прочете? Искам да го пиша, да се знае, защото след време ще забравят тези хора, които направиха този град. Защото Враца сме го приели 45-та година, 16-17 хиляди, а 82-та година съм го оставил на 82 хиляди. Без селата. С селата 102 хиляди. Сега 50. Авторът е подредил в хронологична последователност икономическото развитие на област Враца, като е засегнал дори един по-голям ареал, отговарящ на старата административна структура на страната. Проследил е резултатите от аграрния преврат в следосвобожденска България, опитите за модернизация на първите български правителства и стопанския напредък от началото на 20 век, като е дал конкретни примери от различни населени места в региона. Посочил е ролята на значими общественици и предприемачи, каквито са Урозови, Балабанови и други видни наши съграждани. Същевременно не е спестил оценъчната част, която е свързана с вечната липса на врачанско лоби при решаването на ключовите за страната въпроси, какъвто например е този с развитието на пътната инфраструктура в Нова България. Враца, за съжаление, остава извън първостепенните транспортни връзки и дълги години изпитва трудности в своето развитие от този факт. Естествено, Кръстьо Трендафилов е отделил най-голямо място в книгата си на периода 1944-1989 година. Казвам естествено, защото той е пряк свидетел на почти всичко, случило се във Врачанско по това време. А че има какво да се напише за икономиката през този период, смятам, че и най-предубедените ще се съгласят. И понеже днес обичаме да се самосъжаляваме и да търсим причините за сегашното ни битие в някаква кармична предопределеност, захвърлила ни в най-бедния регион на Европа, Трендафилов по категоричен начин развенчава този мит. Враца не винаги е била там. Затова и авторът привежда множество примери, с които доказва челните места на областта в различни сектори и производства през разглеждания период. И така, интересно четиво, предложено, написано от бивш кмет на Враца. Сега, рисковете и заплахите пред националната ни сигурност ще бъдат обсъдени днес на извънредно заседание на Консултативния съвет за национална сигурност в президентството. То беше свикано след ескалацията на напрежението в Близкия изток. По закон в съвета участват премиерът, председателят на Народното събрание, министрите и външните и вътрешните работи, на отбраната и на финансите, службите за сигурност и парламентарните сили. Очаква се да бъдат приети конкретни мерки при необходимост. Преди два дни по време на съвета за сигурността към премиера беше създаден щаб, който ще следи ситуацията в Близкия изток. Тогава властите успокоиха, че към момента промяна в средата за сигурност у нас няма. В началото на седмицата България евакуира 160 свои граждани от Ливан с два специални полета на държавния авиационен самолет. И още теми издирват само да намеря където полицията издирва свой служител, изчезнал е безследно. МВР издирва бившия шеф на охранителна полиция в Горна Оряховица. Прощавайте, Калин Колев. Мъжът от няколко години се борел с психично заболяване и е бил отстранен поради тази причина от системата на МВР. Преди да изчезне, той е оставил телефоните си, личния автомобил и ключовете за дома. Сигналът е подаден в районното управление на МВР. Органите на реда издирват Колев от 2 октомври.
От полицията отправят апел, ако някой има информация за него, да подаде сигнал на телефон 112 или в най-близкото районно полицейско управление. И сега, но ако имаме готовност след малко да минем през тази новина, да мине през шапка избори, за да не си навлечем гнева на Централната избирателна комисия. Докато колегата я подготви, аз с една друга новина преди това. Обаче полицията започва акция «Купен вод» в Кърджали. Вече има сигнал и там за търговия с вод и оказване на натиск. По думи на началника на охранителната полиция, има един получен сигнал за лице, което влияе на вота на гражданите в няколко села. Вчера се появиха списъци с имена в област Кърджали, така наречените българските елфи. Тези хора са познати на органите на реда, но за тях няма издадени предупредителни протоколи, казва още началника на охранителна полиция. Вчера, знаете, в поне 5 области на страната се проведоха масови такива спецакции. Само във Варна бяха арестувани 15 души. И така, сетихте се, че става въпрос за кандидат за депутат. Днес разследващите ще дадат повече информация за задържането на независимия депутат Джейхан Ибрямов. Той няма имунитет, след като ЦИК и председателят на Народното събрание снеха и двата, които притежаваше като народен представител и като кандидат за депутат. Четвъртък от държавното обвинение удължиха мярката на близкия до Доган, кандидат за народен представител, на 72 часа. Предстои да му бъдат повдигнати обвинения за търговия с влияние. Припомням, че Джейхан Ибрямов беше задържан за 24 часа в сряда, след което беше отведен в следствения арест, а адвокатът му каза, че задържането е по разследване за купуване на гласове. Според обвинението, в периода от 25 септември до 2 октомври тази година Ибрямов е поискал и взел дар в кавички, за да упражни влияние по вземане на решения на длъжностни лица от Министерството на отбраната във връзка със службата им. А след като държавното обвинение удължи мярката на Ибрямов, съпругата му Биршен обяви, че в знак на протест започва гладна стачка триъгълника на властта в София. Следиме тази тема. Наистина безпрецедентна ситуация и то в разгара на предизборната кампания. Последната актуална тема, преди да видим прогнозата за времето, е, разбира се, от по темата за конфликта в Близкия изход. Мохамед Халаф казва, че има голяма заплаха за сигурността на всяка държава в Европейския съюз. Има голяма заплаха за сигурността на всяка държава в Европейския съюз. България е транзитна държава. Минават най-различни хора през българските летища и граничните пунктове. Но проблемът идва от тези, които имат европейски паспорти, свързани с различни организации, коментира пред държавната телевизия журналистът Мохамед Халаф. По думите му, трябва да се забравя това, което се случи, да не се забравя всъщност това, което се случи в Сарафово. Той подчерта, че всички служби трябва да бъдат внимателни, какви хора влизат в България. Мохамед Халаф призова да не подценяват и да не забравят заплахите от различни ислямски организации. Кадрите, които виждате, са от последните дни с около атаката на Иран, ми подсказват колегите.
Към момента няма нова информация за ситуацията там. Ще следим и в новините какво се случва. А като заговорихме за следене, следим и прогнозата за времето. Ето какво ще е то през следващите 3 дни. Добро утро, Северозапад! От 8 до 10 всеки делник. Наживо! Днес времето над страната ще бъде с променлива облачност. В западните райони облачността ще е значителна и в края на деня са възможни проявявания от дъжд. Максималните температури ще са почти без промяна между 21 и 31 градуса, по Черноморието между 25 и 28. През почивните дни навсякъде вече облачността ще е значителна, като ще започне и захлаждане. Такова ще бъде времето и в Северозападна България. В събота във Враца ще има значителна облачност, а температурите след обяд ще се повишат до 19 градуса. В края на деня се очакват и валежи от дъжд, които да продължат и през нощта. В неделя времето ще остане без съществена промяна, предимно облачно с възможни краткотрайни провалявания и стойности до 20 градуса. В Монтана съботния ден също ще е предимно облачен, като през втората половина се очакват валежи от дъжд. Около 21 градуса ще бъдат дневните стойности, а в неделя облачността ще е променлива, а около и след обяд по-често значителна с максимални температури до 20 градуса. И във Видин времето ще бъде с променлива облачност в събота. Около 21 градуса ще бъдат температурите там през деня. Повече слънчеви часове ще има около и след обяд, а неделния ден ще бъде предимно слънчев с температури до 20 градуса. Добро утро, Северозапад! От 8 до 10 всеки делник. Наживо. Завършва последното за тази седмица издание на Добро утро, Северозапад. Ще се видим в понеделник, когато ще продължим темата за търговията и електронните ваучери. Освен това, продължаваме и темата с Евгений Павлов от Червен бряг. Знаете, той се оплака в ефира на Добро утро, Северозапад от работодателски произвол. След като разказахме историята му преди 2 седмици в Добро утро, Северозапад, с нас се свързаха още хора, опарени от въпросната фирма. Ще опитаме да направим един такъв дебат по тази тема. Могат ли работодателите да си правят каквото си искат или този е с някакви по-специални правомощия? Ще бъде интересно. Бъдете с нас и в понеделник. Останете с програмата на RMTV. Хубав ден! Добро утро, Северозапад! От 8 до 10 всеки делник. Наживо!